没有，Așa cara. Da. Ce cara? То я сам в офигенстве. Мне перебег мило. Да, турку. Финландия? Финландия. А там още са двойни турмарки. Ще направя още една две доставки. Ема ти имаш един. Тогава съм се надявал. Да караш тях. Аз имам пирамиди. Чакам да караме вие. Дай се попробвай. Кой ти шули? Те бъде доджелиш. За около 10-12 минути ще бъда готов. Ага, ти си там до паркинга ли? Трябва до това сервиза? Да, сервиза. Да, колеги.
Ali je izazov i od trackbooka. Ali je izazov i od trackbooka. Вика, ребята, во флеш? Да. Да. За связку там. Чешечко прямо как-то снято стало. Чешечко прямо как-то снято стало. А ты То я спуска стримом. Аре инсталируй SSS5 Картината ти е маничка. Не на целия екран. Не на целия екран. От горната страна ти е едно леко изрязан. Има черна лента. Самата ти картина е... Казвам. Да, ево. Опа. Да, наляво. И нагоре малко. Да, наляво. И нагоре малко. Още малко наляво. Не точно мащаба, ми трябва ми споделиш екрана. Не точно мащаба, ми трябва ми споделиш екрана. Ще трябва по-стрима. Не е проблем, аз ще го спреша, почвам да го спрямам. Аз ще го спрямам този, не е проблем. Аз ще го спрямам този, не е проблем. Давай, аз го спрямам. Мога ли кажеш къде ти направим? Ай, тук писание в мали много. Ну,
Мисля на ново. Товарът беше натоварен. Днеска един се обърна в гаража с двойно ремарке. Вие вземахте ли товаря? Ото аз имам към 200 км едно. Къде беше? В Лиеж? Да. Лиеж за къде? Някъде за Франция? Да. Не знам, тъга да бе тичкото дори, тук от тук. А, то излезе ли? Ми не знам, тъга да бе тичкото дори, тук от тук, къде му е тук. То от играта ли излезе? Не, не, къде му е тук. А. Не, не, камила му е тука. Лежа в гаража. Сега ли? А, сега ли? Да ви да, лежа пак дали е в гараж. Май няма да имам там. Иначе в Германия ги имам всичките. Спокойно ще намерите.
кучи, така ми се. Вече го че така ми. Аз имам 175 км. Thank you.
Още в Лиеша сте. Да. Той ти ще къде се загуби? Да, не мога вече. Да. Да, не мога вече. Аз имам 30 км. Тие се отваря се червено, а не то път няма ги чакам. Си в газ да мина, си червено. Ако си има папа, да чу, да е тек, не, не съм го... Не съм го махал, ама... Ако си има папа, да... Да е тек, бил, мини, да чакам. Като няма никой... Там в Финландия, каже ма вече. Това е тези видов на таба. Викам се още е тези видов на таба. Таман ще разтоварвам и ще видя там в Лиеж дали имам гараж. Ще първата ми доставка е 2 км, обаче други ги отчита. Учите ми ги 1 км. Как ще учите 1 км? Това е бери една от съставя и карача с съставя и карача и така.
Да не прави, не може да се остави и трябва да дадим и Америка. Америка ги отчита. Ама сега, сега на вас да. Вижте. Ама сега, сега на вас. Той каза, че са търка играта, ще га изтегля пак. Няма да го видя с какво е. Не така. Търка играта от Steam. Пак ще га тегля. Ой. Това ще не мучи да човете да е обидата. Да. Но то не е от играта, бе. Не ме ще го бия. Това ще не мучи да човете да е обидата. То скоро ще да има и апдейт на сайта Тръкбук. Нема и чак да отигра. Защото пише някакъв диспетчер, обаче той и още не е активен. Учел, но той нищо не има учел. Аз сега влязах в профил там в Тръкбука на маневрата. Учел, но той нищо не има учел. Аз сам лязах в профил там в Тръкбука на маневрата. Никъде няма. Той изобщо карал ли? Не знам. Може каза, че го обнови. Той иначе... Аз пък вместо да влея филма, в фирмата да разтоваря, тук влязах в един гараж. И го купях. Мислях, че влизам в фирмата, а влязах в гараж. С товара, с акеми, с ветермак. Да. Абе, обръщам. Да, да. Оне, смятай как с тези ветермаркета, как се обърна. Сигурно е карал доста бързо, че я знам. Странно се получи. Може би да се шута пише на тази. Може. Къде си? Пак, къде ма кара да паркирам, бе? Може би да се шута пише на тази. А, успях. Аха, леш. Идем в Кьолн, идем в Кьолн.
хубави. Трябва да оставя ремаркета обаче. Дълго това ремарке 12,40 метра плюс 13,62 метра. Не го дават общо. А, 28 метра. Обща дължина 28,60. 5 оси, подемни оси 4, брой оси 10. 15 000 тона. Празно. Височина 2,65, ширина 2,55. То в Лиеж няма гараж, нали? Има, има. А, има горе. Има гараж, то горе. Има, има. Има гараж, то горе. Вот там отсюда, это на треска. Повече от 90, нали не можеш да се кара? Тук ли си може, би трябва да караш кога да се кара автоматично, т.е. оставя да пъдно пише на знаците. Да, да. А, на знаците. Тук ли си може, би трябва да караш... А, да. Та ускори. Кара автоматично, т.е. оставя да пъдно пише на знаците. Аха, чакай. Подминах от близката. Това да има види, че някой карам на заре. Добре дошъл, част нямай бомбер. Да, не се вижда. Можеш да спреш от тук. Да, да ви се разбира.
110 карам. Ама само камион без. Да, той максимум беше 110. Застана на 110 и не мърда. Остана с тишо, да не му спрай интернета. Те май всички заглъсна. Ай, тай той. Ало, чай! Алло, Джей! Вече съм в Белгия. То лагва. Сейчас она дня в него маякса. Сенсен сенсей на миллисекунди то. Сейчас первая страна. Съблъснах всичко горе. Това с тези спирачи, като набиеш, тръгва на където си иска. Хайде, пристигам. Сигурно. Ай, кофе.
А, приели ви поканата? Да. А, да, вече съм зелен. Как ви видиш, Емил? Добре, Кания. Равен ли? Кой това? Зой. Що? Как ви видиш, Емил? Ама скидерски? Който няма дел, си не го вижда. Willst du noch Multiplayer fahren? Ja, dann. Willst du noch Multiplayer fahren? Ja, dann. Willst du noch Multiplayer fahren? Das garantiert sich schon gar nicht mehr alles. So die ganzen Mod-Bauteile sich mal jetzt hier. Für Singleplayer, Combat ohne Internet, geeignet oder so. За коней сейчас взял. Всеки момент.
Има стена за гориво, а тя е за Финландия. Има лако и шесита за... за Бордо. Някой иска да вземе за Бордо. Да. Да. Само надписът стои. Камионът ти мига. Полето мога да те намерим по картата, ако ти изпълни. За мазъкът те е. Ти се оправи. Не представам. Ти се оправи, ако ти вземе товара. Не представам. А, и фаровите само... Фаровите светят камиона ти мига. Няма ли да пускат коледния ивент? Искам да направят някакъв ивент с някаква нова марка камион и дед га няма в играта. Мой един гледам в интернет Ford, камион Ford F-Max. Не знам, той има европейски. Аз виж тук къде влязах обаче. Прекия път. Гледа на картата. Мошенник. Колко тона е това? 20 тона. Мен ми трябва 40 тона и в това World of Truck ще направя 11 тона. 11 000 тона. За външни доставки. Не, не, постижение. А то обезгледайте, че приходи и не може пай. Какво знам? Не, не, има някакъв фервент или нещо. Там нали дед качвам снимки. А то обезгледайте, че приходи и не може пай. Да, имам го. И Орегон. А на него имаше в голода прес. Имам, бе. Маге. Не знам къде се казват, къде се посипай. А то само му е качиш 6 снимки. Това? После га призаписва отгоре.
вече той стига и да мата става толкова по нея. Да. Шест снимки мое сложиш и една профил на 7. То някакъв път, като направя снимки, отгоре ти показва, има нови снимки за качване. И като ги натиснеш, там ги качваш. Той аз и профила на намерка. Не са само да намерим. Трябва да първо да заредим. Да бе, ще имам да се караме в това. Пушкин гледах от тук за пишо. Тако излез. Не му не никакъв. Явно има някаква работа. Иначе в Америка ще правят с новата версия 1.33, ще затварят пътчета. Както караш, затварят пътя, трябва да правиш друг маршрут, да обикаляш. От време на време, като и тия рандом евенти. Ще се намерят хора, които да... Някой за тебе идва. Като че това евент... Така намаля, защото... Който ще ме светва с който за кава с хората. Салта ми, ако не го виждаш, да имаш предвид да не са на хака в тебе. Айде, бензостанция, ще зареждаме. Аз днеска изпроварях един с двойни ремарки и аз с двойни ремарки и оня са нахакал в една мантинела. Хубаво, че го изпроварях, иначе сега са нахакам и аз с него. И това е завоя и некакъв с школа на тренал да ми спевава. Да бе, това не го измисляха. Тя само и нас за камиони, други са за коли по принцип, ама... Не,
Примерно мой направя да влизаш в някаква фирма, да излиза някакъв камион, такъв трафик. Както има по пътя трафик, да има и във фирмата трафик. Да го изчакаш да излей, ти тогава да влезеш. Сега влезеш в бизнес-станцията, влиза ти трафика и той влиза в бизнес-станцията. И това може да го направите във фирмите. Във фирмите да има трафик. Като слизаш във фирмата, камиони да излизат. Или да има... Да има камиони по рампите, не само на маркета. Като на края си със съвсия, как и сега да проверка на документите... Това намаля. Протен ли сте? С 30-40 преминаваш. По-реално ми направи. Имаме не малко хестите. Ме, само запари мали. Ще ме га въге носи. Ние лепо два пъти ма фащат тия бариери от зали за ремаркето. Да, предния път като играх. В Франция бях. Явно от мултото нещо. Затваря преди да излезам. Се въртръзва по макината, камиона, като седна на другото, като там ще пуна топло в земята. Чупи се до там. Да си гледаме и джипи, ще си говорим. Аре, с тия ремаркета ли е зарядата, ма че се сгоеме като водите и забравяме да бъдем на дот. И с кем и задам по ремаркета и по никъде. Не, не, аз. Какво правите?
маневрата, он един викаш на Тишо, когато не му изчита в тръкбука, когато не му работеше, едно време как се карал без тръкбук, сега той е същата работа. Като не му работи, карай си толкова с какво. Работи го за работа. Да. Става просто викаш на Тишо, такова, пак сега той е също като на Тишо. Същата работа. Аз да мина така през паркинга, ама кай. Се държи и се малко по-бавното ме деца. И ти знаеш. А, не, не. Няма 9.5 тъмна работа. Аз пахично погледнах това за половин час, ще го закарам, или ма трябва да го закарам. Като не го закарам от ресторанта. Той има 5 часа. Той има 5 часа, но... Всичко, да, добре, така.